Здравейте, приятели! Днес ще ви представим Sportage от Kia. Първо малко отвън екстериора. Да видите как изглежда колата. Боята е в много добро състояние. Няма никакви забележки лака на колата. Джантите са 18-ки с почти нови гуми на една година. Ето отзад също може да видите в какво състояние е колата. Отвън изглежда перфектно. Тук имаме Platinum Edition, най-високото ниво на оборудване, което може да предостави Kia. Колата е с 3 режима на каране: еко, спорт и комфорт. Да погледнем и отвътре. Keyless, т.е. безключово палене на колата и достъп до автомобила. Вътре има автоматик. Това е 4x4, 185 коня, 2016 година е автомобила. Да го запалим, да видите как работи моторчето. Палим просто перфектно. Ето тук са сменят модулите на автомобил от Multivolan си имаме. Както може да забележите, сега е на спорт, на комфорт и нормал. Имаме тук колата е с 4 зимни гуми в допълнение на 16 метални джанти. Както виждате, автоматик. Заключване на диференциалът тук, дозонов климатроник, кожа. Да не забравя също много важно нещо, са два ключа. Ето ги. Два ключа разполага колата. Пълен ел пакет, ел седалка. Имаме тук загряване на предните седалки, загряване на задните седалки. Може да видите. Отзад си имаме също държач за чаши, което е много практично. Кожата също е в перфектно състояние. Два вида кожа. Това е високото ниво на Kia. Както казах, 4 гуми. Има зимни. Багажното отделение него може да го погледнем. Багажникът е широк и просторен. Колата е с транзитни номера, т.е. подарък от CarRice. Ги получавате 3 месеца за страховка към тях и близо 1 месец може да карате колата с тези номера. Те също са подарък от нас. Отвън пак може да видите. Може да чуете мотора как работи. Ето, Platinum Edition автомобила, панорама си имаме тук. Да ви покажа и нея. Просто автомобила в много добро състояние, на 153 000 км. Ето е панорамката, двойна, голямата панорама. И това е много добър избор. Очаквайте скоро и други предложения от CarRice. Това е за сега от нас. До скоро!